хора, аз съм Криско и играем четвърти епизод на Minecraft. Здравейте, тук сме се събрали приятели, аз съм Дани. Аз съм Ники и съм братовчет на Криско. Добре, аз ще се представя също, аз съм Дейвид, както знаете, Парохакер 10 Петко. Ето. Да, помните го от миналия клип. Да, както и винаги ще снимаме клипове заедно. Не чак Не винаги. толкова знам, не чак винаги, но не идваме Сега да ще даваме спорваме една мина. Защото Да. искам диаманти. Сега почва оцеляване И за вижте какво диаманти. намерихме. Как се викаше това, Крис? Желязо, бе! Да. Забравя И аз малко. много съм забравял по Майнкрафт. Гадост! Свърши мината. Тъпа работа, нали? Продължай да копаш. Няма. Чим за нова бати. Ако се чудите защо има такъв шум, снимаме клипове в училище и затова може да е малко шумно. Да. Това го знаете и от предишния клип, но Да. все пак да го каже човека. И тук сигурно в този клип може да Тук търсим виждате мина, малко оцеляване. Тук сега виждате малко отсекани дървета, защото в началото, когато съм оцелявал тук и ето, тук съм копал дърво, там може да има крафтинг тейбъл, такова чест. Извън кадър си правих къщата, да повторя. Само да видите някакви неща, че къща е направена на креатив, защото Беше на survival, както виждате. те много не са видяли. Да, само са видяли и така как Направихме съм. го на survival. Не е Криско да го направи. И му дахме съвети. Не е така. Дейвид, Нещо такова. Да, карай сега. трябва да ходим на къщата. Като гледам почва да стъмна Да. и идват зомбита. които Аз не съм ги изключил. Няма да ги изключил, нали се събира. Включи ги, ще бъде по-яко с зомби. Ще спиме. И Деня почва да Направи си нова къща и да се не ти се струва. Защото Имаше имаше и една предишна. няколко бъгове, когато отваряме вратата като гледам. Мен, аз си ги включвам на макс. Макс зомбита. Само не искам скелети да ми пробиват прозорците. Това вече ще бъде зле. Така че е по-добре Доста са тънки. скелети да няма. Сега лягаме да спим. Трябва да свети от това. Сега да лягаме. Имате ли някакви идеи какво ще правим? Ще оцеляваме. Аз предпочитам да оцеляваме, защото Да, в повечето това е клипове, най-яко. които аз съм гледал, Да. изпълняване. Сега като виждате Крипър, Крипър, С един хит ще го убия. казах ти. Не ми пука, имам вода. Ако умре, Абе, зомби вилиджър. Не, зомби. Вземи му граната. скелет с златна броня, бати. Стрелят, нали знаеш. Сега Не може да ме стигне. отиваме като... Забравяйки към скелет, който е с златна броня. И почва да го... Също така е... Запали се. Аз го казах тихо. Моля, Хора, почвите псовни. Знаете, че това не е напълно нас, защото е от други хора, защото сме в училище. Нали знаете, някои Да, невъзпитани и Да, така, някои... така Ние не псуват сме ни. като тях. Да, ние сме добри. Ние сме... Не е баш толкова. Само понякога, когато твърде много са ядосме, като Това Shadow са Cake. правили преди. Да, всички. Да. Сега да продължим. Имам ли храна? Да. И хора, не се чудете, защо имам толкова много диаманти. Кома бие, бе! Кома бие! Крипър. Така. Гадост. На Макс. Не макс чудовище. Сега искам да видя едно нещо, как се прави. Дано да ни дойде Ендерман. Защото тогава става страшно. Да го смая. Не става страшно с По два принцип хита. оцеляването е с
по-скоро без никакви неща. Нито мечи, нито къщи. Ти сам трябва да си даряваш Ама някакви то това неща. не са читвани, то са направени. Да. То си ги прави, знаеш, че от 2 дена играе в този сървър. Да, искам такова да видя. Та сега Why? не знам какво ще прави Криско, но гледайте, той сигурно се намери нещо, кой ли знае какво е. Слагаме картина, както виждате. Не, няма картина. Нека си Имаме приберем доста, диамантите. има доста даймонд Криско. Имаме Браво. 4 стака диаманти. И да Доставим я. продължиме. Емералд имаш ли? Не, 4 нямам. стака, какво беше това яйце? Ендърмани или? Не, това са на крави. Знаете, хора, не си мислите, че съм читвал. Защото всичко е направено от... Survival. Да. Криско играе от 2-3 дена в този сървър и Да. си направи всичко. И подготвихме всичко, за да можем да снимаме клипа. Добре, сега искам. Сега знаете ли какво искам да направя? Значи, ей тук. Ей те. Не. Вземе. Не. Значи, това ще остане. Значи имаш Бронята ще ги картина, взема. Криско. Ей, това искам да сложа. Взимам си стеглите. И сега ще видите. Тук само ще бъдат Diamond, желязо, Redstone, Coal. Кол беше въглища. Да, бе. Добър ден. Добър ден. Извинете, просто някакви госпожи минават тук по коридора. И ние веднага така се закачаме. Ако чуете глас на госпожа, знаете, че ще ни повика за обяд. Ето и тук що ни повика. Така време. Хора, имаше малко прекъсване. Имаше малко прекъсване, защото госпожата тук що ни викаше за обяд, но ние ще отидем късничко така. А Криско, може ли да те питам какво си наумил сега да правиш? Да. Ще сложа един даймонд, дето ще сочи към тука. Защото там ще ми бъдат диамантите и такива работи. Другите неща ще ми бъдат и тук. Броните и тия. Хора, мисля, че това ще бъде за този епизод. Не, а помислите също каква е версията, на която играе Майнкрафт? Аз бех казал, че е 14. Те чуха във втория епизод, че игра на 14. И хора, това ще бъде от този клип. До Чао. следващия клип. Чао! Чао! Дайте лайк, ако сте го харесали. Абонирайте се за мен. И чао!